Вече от 2 години искам да си направя тату си, но просто не бях сигурен и нямах възможност. Разбрах, че един приятел прави тату си и му споделих. Написа ми това и аз се съгласих и отидох при него и стана. Но преди това говорихме. Изрязах повечето. Наистина говорихме. И накрая казах. Да. Започнахме първо да очертаваме къде ще е татуса, след което търсехме снимки, елементи, материали, сглобявахме, коригирахме, защото няма как без това. Принтирахме и най-накрая вече се лепихме на мен. И от тук нататък имаше един доста дълъг период на седене, лежене и просто татуиране. И така мина